Toyota Corolla Hybrid 2022 година. Седан, съчетаващ в себе си стил, ефективност и иновации. Автомобилът разполага с 1,8 литров бензинов двигател и автоматична CVT кутия. В комбинация с хибридната технология на Toyota, това е предпоставка за нисък разход на гориво, като същевременно се грижите за околната среда. Автомобилът разполага с безключово стартиране, модерен мултимедиен дисплей с интеграция на Apple CarPlay и Android Auto. Двузонов климатроник с въздуховоди и на задния ред седалки. Просторен интериор и елегантен дизайн, отговарящ на всяка нужда. Системи на безопасност, Toyota Safety Sense, предупреждение за сблъсък, адаптивен круиз контрол и още. Широк багажник с малък размер резервна гума и комплект за смяна при нужда. Заповядайте в Outlet Cars, за да разгледате този и още много автомобили с ясен произход и доклад на техническото им състояние.